Eccoci, chicos. Vale, orquestra. Osemecek çayestan o rumla para ne kaldı biz ikinci de vurak ki. Teperovka specialno mandala ustarovski rumli. O boşkovki. Hadi Teperovka. Kurbanuşa bekliyorum, kulübüne koysam. Ortası yeter. Nazese kem kusunu dönük yer var. Peçayeske. Petre vaza mi kaça, petre vaza operatora. Stoleva. Vesta. Trista leva sağ olsun, var olsun. Okuluyorsa 100 euro. O gün kanı. Vesta leva. Ой, мистер, а что, чайка, 100 евро? Он у рейсер, 100 евро. О, попостар, 100 лева. О, речьба километр, 50 евро. О, макиски чайстер, 100 евро. А, ладно. Чайстар, Обустановски на Гюмейстар по 5 точки. Англичанки опара шкар топла. Долара за ми, английски лири. За оператора, за оркестера, оркестера. Где на ман види са? Мушкар, мази, на манше. 10 точки тадел о манге. Китара! Еро! Брагила на мене.
песен продължава. Специално у радиопостио до нашешките. Обосновките чията? А, ожагата! Обехранчоста, ожага честа, обехранчоста на Англия. Хлера лева! Лешо Костар, 200 евро. Окей, Зиместар, 100 лева. Одеми Зиместар, Олависки, очкове Честар, 100 евро. Осегаки Честар, 150 лева. Оасиятар, 100 лева. 200 лева. 300 лева автомивка. Ешкар, бирмаш на кафе. Обеду Честар, 50 евро и 50 лева. Осенью рестар 50 евро. Варна жена Мурчо стар 100 евро. О, Фалиски Честар, Ортанджи стар, Сабайде стар 100 евро. Оджанко стар 150 лева. Оджайски гилейстар Исмайло стар 150 лева. Осашо стар 100 лева. Огагарийски честар Бенето стар на Найка 50 евро. Отърбуко честар 50 евро. Фирма, който винаги пътува, Денис 100 евро. Онежвана Кероме стар 100 евро. O senhor Ismael Belão falou, ele lembra. Estou de oferta e grito, só te disse. Caso do melhor que não. Senhor, pode ser lá no vídeo, diga esse que. O Demirani Chester, 150 euro. A Tcharawa, o Neshkostar, a Anglicianca Tapetovski, Zlatanka Tapetovski, Zoperatora, Zosvata, 10 точки, 100 euro, 200 euro. Оне шкоста? 100 евро о Менекатар о Семайдиеста, о Чочовски за чаиста. 100 евро о Силеиста. Радо. Ерта Ангустри, оне шкоски о Мата, о Бораки. Усто стар, кой 100 лева? Омемето стар, кай да късна 620 лева. 150 лева да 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 му умри. Олави стар 150 евро. Олешковски кимеи стар 150 евро. Ека 100 лева. Одемире стар 100 лева. Одюджаръки чай стар. 100 евро. Елли евро венци стар, венци писки ми е. Стоя на рома среща. И бъде на нас така и да къс 20 лева да къда му умри. Тръмокоски е, очкоме чай стар. 100 евро да къда му умри. Стоя на ночо фареста. На най-каха. Омусуски чай стар. Да, да, шеста на Войнареска, 300 евро. Охурдо Пашова. Ошакирински чайстар, 200 евро. О, Кадирестар, Окамбичестар, Полшате, Огилханакедар, Оместар, 150 евро. О, Мусински чайстар, Обосанджинна, 100 лева, 200 лева.
300 лева. Каракашка опасна. Гол, всяка влица и цели 1-0-3, не четвърто и машина не в чорно добро. Гол. И парни мое те се са как хан. Парни! Парни! Катали! Хайде, чавален, кон са те ли ти за кричу мата суду? Сенур? По сенурески дело мишо с 50 евро на 6-те. О парнаке чаевски дело пастаске. Аке, ава? Бате, ма? Ще дума паради сме. И гадема. 100 евро дела Мишорс. Слава Суварол Су. 100 евро какако кай бе му лови. 100 лева. 150 лева и 100 евро. Обе киресар, дик доларен ке му. Слава че бе си 100 долара. 200 долара. Обе киресар. После мапата на установски на обхията, 100 евро, 200 евро, 300 евро, 400 евро, 500 евро, 600 евро, 700 евро, 800, 900, 1000 евро. Перива! Сиятар очочистър, 50 лева. Кай да кръсна на сти ромни. 150 евро за да къда болуни. Сал сумарал сус. О, мустаности враче дестър. По 5 точки на човек. Освен костър. Златко. 100. 200. 300. 400, 500 евро за рева кело до интернете. Опирам не, ала ти си нова се. Сега ти си нам достриха едно подарева. Лесна част си не барам я ме кенът. Очопаресна, 100 евро, обовиста. Описински чайстър, очависта, 200 евро. Хвала по чайстър, 100 евро. Лесна, Мартин, камера. Лесна. Опасна сме на това сугу. 100 евро пастаски дела, Лерчай. Опешки ми кола метро се са катал си бумаер. 100 евро на леске. А, подобен евро характер. 1 евро на да къда му умри, сал съм върл сум. Окемерен чай стар, уси стар, 100 евро. 1 евро да къда му умри. Обаваски чай стар, полшате, 1 евро лесна. 3 евро аметоски дела Русис. 3 евро на сенурески, сенур. Дилески вас сестер. Оме тие стара кукоче, чай стар, 100 евро. Дам чона ми излева. Ошишнига стар, 150 евро. О сенури дизусмерага на гене. О амето 100 евро, о сенури дела на нас тека е бял. Задост. Дизури. Он керна са бял, майор кака си на къде стопа, ма таа си го чума. И опашка баря с гуд. 100 лева чопаре стара и шек чопаре стар. 100
Торзо, 100 лева Гонзостар, 100 лева Бенгиестар Комшустар, ОРДЖСНА 50 евро. Усе дури, ги поставят на кала башка с това. За усе дури ес. 150 евро шингастар тук е на 6 тук е бял. Осе костар 1 евро. Ошо костар. 100 евро да обучистар от арласки чайстар в Германията. Овучистки 100 евро усе дури дела. Одемирески 100 евро. Лачо, ти поставя кисти, мам, шипер, калавран, то фоли. Окей, мари, че е стар? 200 евро. От тук е то стар 70 евро. Окей, ми стар 100. Окей, не стар 100 лева. Ай, верно, давай. 100 евро на то старото коста. У Гагаришке 100 евро на то коста. У Гучус 100 евро на то коста. Зазо, Зазо коста. Ги поставим на ваш кастар. Мега кастар, уман кастар. Осади старо Михай Чекстер и Луи Франка и да късна на стирумни. 100 евро на къда му луни. 50 евро. Овалиоса, 50 евро. Обутка лава, говори, все равно. 100 евро, топо сделал в Зазовске. 100 евро, вода, когда мы умри. Он умрит нам, 100 лева. Нури фризера. Оги на един старо манкастки чайстар 50 евро. 200 лева манкастар. 20 лева да и ровне на вас не кайда. Очочи стар 100 евро. Опасна с мая 100 евро. А вер на накинам бе тебе как лиси ли с вас старт херо. Че тебе на че вие са ги бия не? Паса! 100 евро очочи сделатки. 100 евро. Ели евро се е нурески. От Илкиски из евро чочи сдела. Мая ме лепи за къс. От Ангостар 200 евро. А че рава хой сега чоана. На кире кире. Мой се рава дихим хой сега. От чочиста. Очочи стари за евро, черва, консьонава. Сани, айде, айде. Айде, айде, айде. Калаво, сади стар, консьонава. Колко да му... Айде, баш. Беше на дела барана, около Франчихаке, у Гюнайди. Петтева за асистентката, петтева за викача, петтева за оператора, пет за малки оператор, пет за оркестра. Огина десна, 100 евро, 200 евро, 300 евро, 400 евро, 500 кенбис. Там бистер. 500 евро, огина десна. Айде, бокси. Ги найди дела от Демиреске, а старка ли са е рискан ден от Демиреске.
Oznandos, KKT Siasa. Hayır, çabanın konsepti de kriz veremeyen tasum. Zası du, ekisken bari beş veri gati. O parnako çav KKT Siasa, pastas. O gagarisko. O günaydı esnaf kuatunki evro. Sağ olsun, var olsun o günaydı. Aha. O fırtına sar, nalayka kat ve este euro. Sari canmaz. Tudat sağa çıkıyız kurtardım biz. Leaz bir yüzde tüttürün para biz taştas. Beş rende o bana olsanız. Beş rende operatora. Pek toç, deset toç biz orkestera. Zangıcan kadar deset. Zafubavata zatarka. Deset toçki. 50 euro da istero yaşanızlar o polate. 50 euro balçıktan olmaz zaten. O sanistler 100 euro. O semestri umayıl başlıyorsa sebeyden aga. İçice iday. Sıbıta çıkayız istanyat itirin denenler o para zakırdan anaymam ciddi kampanyada bu kilerim. 100 euro diyor. 200 euro. Oyun havası. Haydi Muksi. Обрусиски ромнатар, две точки.
малки оператор. Заповядай. Образ ли сте равната? 300 евро. Ета, чая, амбустри, обораке. От Ана Бусена Бушкор Борок Алипеске. Свече слава, че те са. И за евро да? 100 евро да от Джосрос на Германияти. Ета зи, айте тарутка. Оператор там 50 евро. От Раханастар Оридински Омаре Чайстар 50 евро. От Емирестар 50 евро. От Нечакте Чайстар 50 евро. От Емрамо. Меджатински от школе чайста. У Манкаске от Бероиста 100 евро. У Мустановски чайста 200 евро. 5 евро за асистентката. У Алиста, у Харна Алиста, у Джен чайста 100 евро. 200 евро. 300 евро. 400 евро. 500 евро. Фаусумано су. Ей тази мангела печенски пеперутка. Продължаваме същата песен. Азизински чайста, очкове стар 200 лева. Урасимински обаре чайста 100 евро. Оембияски чайста 150 лева. Урасимински оторе стар оджани стар 100 лева. Аме то стар, пешкинни аме то стар, як нам да бия витирни 100 евро. Охурески чайста 200 лева. Поешенестър, обраченестър, шкостър 150 лева, океристър, помшустър 100 евро, лигвейстър 100 евро, метовски биалестър на 6-то Салиско чал, очкуно чало Салиско, 50 евро, осенури, кака ти си еса, това те есме? Еле евро да на къде му нами. Осалиски чайстър, бостанджистър, 50 евро. Обетиестър, оповатен на 6-те песке, 100 евро. Опасталски ген, еле евро, сина обетиестър, помшустър. Най-опасна сменел. Паса тунените с кема беше меригата. Овикастър! Опознане сме шеф и он, он нема барана. 10 точки за оператора, 10 за асистентката, 10 за оркестъра. Либи нудиска е кофе, камрис, вече камистери са. Обучи усво шепак очал, 200 лева обичална германията му бе? Германията. Аметовския делови газ. 150 лева за Зоския. Зазо. Зазо и скилпа не беше ми регати. Ама ме ги надена. Сега за Зоски правим. Паста Зазо. Падаме Зазо и чума пасо. Добава не бе палеста и сега. 150 лева вика с делотки. Обироиския. Какът е са, на Аметис и Бюрежко Чав, какът е си са,
Мен дали от пидака 150 лева с небески, да? На нека да от... Камон! Але! 150 лева дела ви казва кем небески. Ono što noški svaka stara u Vikasta, 100 leva, 200 leva, 300, 400, 500, Petarutka! Ugarit Chester, 40 euro, 50 euro, na nekakav.
Океанистър беше барана. Петкава за асистентката. Петкава за асистентката. 250 евро дарява Кенал Дитер Ренге, Сао Суборосу. Ета, Корос, Обораке, Океанистър Руната. Айридийски очкове, Чайстър, 100 евро. Обибердийски и Лалийски Чайстър. 150 сте? 100 лева. Та 100-200 лева са Осумаровцу. Алитарски Чайстър, Мартиестър, 100 лева. 200 лева. 300 лева са Осумаровцу. Очистовка. Петкава на Дело Муставроски. Диджей Чорба Чор. По петкава дела за асистентките, за англичанката, за златарката. Петкава за оператора. 100 лева. 200 лева. 300 лева чистота са Осумаровцу. Огогоги Метиеста. 5 лева за викача. Гринди с по-моропо. 5 лева за асистентката. 5 лева за асистентката. 5 лева за оператора. 5 лева за малки оператор. 10 точки за оркестъра. Олани се остана с Джамбази Метичан Ден Ален на 11 август Баро Бянке Молдана. А те Ален от Рим Пала на Майка Ка. Айде, оркестъра. Басаровски чайстър, оператора, 200 евро, Сао Сумаросу. Очопарестър, 5 лева за викачо, Чаталовски чайстър. По 5 лева за асистентите. Те я пара с дейни. 5 лева за оркестъра. 17 август, Очопарелила Пески Бора. Севет Мурсума, Кенер, Пишка и Манкечи. 21-ви Генинова. Очопареста. 100 евро, 200 евро, 300 евро, 400 евро, 500 евро Очопареста. Устана са Борчу, па Борчу, мекане таш хорве. Айде, Мустан!